Студиото вече е Христо Господинов, здравейте, здравейте, преподавател, учител. А ви поканих, защото вашия отбор по дебати преди седмици спечели медали и награди в конкуренция с дечица от целия свят. Как мотивирате децата да участват в нещо, което е извън учебния процес? Първо, здравейте, да използвам възможността, разбира се, на старта да честите учебната година на всички деца, всички колеги и всички, които по един или друг начин са свързани с образователната система. На второ място, въпроса, който поставихте, всъщност това е идеята на цялата извънкласна дейност, е те да намират сила, мотивация, енергия, ако искате да участват в тези извънкласни дейности. А ролята на дебатите е именно такава, т.е. да ги мотивира. И ролята на състезанията е да им показва, че те винаги има летви, които трябва да прескачат. Всъщност състезанието, на което бяхме, беше доста оспорвано, доста съревнователно, много отбори от целия свят. Буквално, мисля, че само от Южна Америка нямаше отбор, което означава, че така тежестта на състезанието беше доста сериозна. Чудя се, при условие, че нашите ученици печелят медали по физика, по химия, IT състезания, нашите студенти печелят състезания. Защо имаме усещането, че образователната ни система е закостеняла, че не е реформирана, че не дава достатъчно свобода на децата? Грешно ли е впечатлението или просто малци на деца успяват да изплуват? Също впечатлението не е грешно, то е точно така. За съжаление, ние от много дълъг период от време не можем да намерим правилната форма за образованието. Не можем да я намерим, защото не изхождаме от основите, а се опитваме на парче да правим всичко. Взимаме откъде ли не, без да знаем дали ще е полезно, как ще го въплътим в нашата система, ще сработи ли въобще. Това са едни от основните грешки, които се случват, и освен всичко друго, така ни липсва основна концепция въобще какво искаме от нашите деца за бъдеще, какво очакваме от тези деца. Къде искаме да ги видим след 10-15 години, защото знаете, че образователната система започва рано и приключва след вече висшето образование, но то всичко е свързано помежду си. Липсата на именно мостове и на това какво очакваме да видим от тях реализация е проблем пред нас и не само пред нашата образователна система. Освен този генерален въпрос, какъв конкретен въпрос? Сега ние се смеем с учебниците, с цитати от учебници, mm-hmm. които са наистина нелепи. COVID, който накара дечицата да стоят по пижами и да се включват онлайн в обучението. В същото време увеличиха парите на учителите. Откъде трябва да се започне? Вижте, аз смятам, че увеличението на учителската заплата не е реформа. Това е нормално нещо, което трябва да се случва във всяка една държава. Ама не дойдоха ли повече млади хора? Поне това, да тази цел поне не изпълни. Надявам се, но самите пари, разбира се, нещо, те трябва да продължат да се увеличават, но не е само това. Трябва да се даде възможност на младите хора да получават допълнително социални придобивки към това и да ги мотивират те да стават учители, защото всъщност имам усещането, че само вдигането на заплатата няма да спомогне за това. Това трябва да продължи неминуемо, но социалните придобивки също трябва да се увеличат за учителите. Освен всичко друго, на тях трябва да се даде малко повече свобода на действие, на изразяване, така, щото да могат те да покажат най-доброто от себе си в класната стая. Освен всичко друго, ми се струва, че прекаленото рамкиране в опит всичко да се контролира точно и ясно не е най-добрия модел. Само ще кажа, че имах възможността да се запозная и с, тъй като бяхме в Чехия на състезания, с чешката образователна система частично. Не твърде, че я познавам от основи, но това, което разбрах от директори, е, че всъщност в Чехия има доста по-голяма свобода на действие, що се касае до училищните програми, въобще до цялото развитие на образователната система. Няма тези рамки, които да рамкират учителите, а напротив... Как ви рамкират нашите български рамки? Как ви... Разкажете буквално как ви притискат. Ами, тъй като съвсем скоро наближава 22 септември, така или иначе моята специалност е история, аз примерно искам да кажа, че това, което се случва в часовете по история, понякога е абсолютно безумие, защото ако искаме да разберем българската история, ако искаме след това децата не само да назубрят факти, дати и имена, а да имат логическа мисъл, което по презумпция министерството иска след 10-ти, след 12-ти клас и така нататък, часовете, които и цялото преразглеждане на учебната програма и така нататък, трябва да има много повече часове за упражнения, трябва да има много повече часове въобще да отпаднат голяма част от материала. Не само академизма пречи. Да, то е написано буквално така не само на един високо академичен език, но то е написано
с голямо затруднение ученици да го четат и да го разбират. И нашата роля, нали, разбира се, е да го преведем на достъпен за тях език, но и да ги запалим в следващия момент да учат българска история и не само българска история. Тоест, това преразглеждане трябва да премине през един друг мироглед на цялостната учебна програма. Добре, а има ли стигми, има ли неща, за които не се говори в училище по някакви причини? Това не е уместно, това не е добре да се говори, дори в часовете по история. Ами, сигурно има. Само че аз се опитвам да правя така, защото децата да изразяват себе си свободно, да мислят свободно, стига да е аргументирано и да успяват да приложат знанията си където трябва, когато им се налага. Сега, дали има стигма? Най-вероятно има стигми, които може би касаят част от колегите. Разбира се, това е свободата, за която говорех аз преди малко. Тези стигми, ако ги има въобще, да отпаднат, защото няма как образование в 21 век, което по презумпция трябва да бъде конкурентно способно на много държави по света, защото, повярвайте ми, видях каква жестока конкуренция има от различни държави, видях какво е писането на есета, видях какво е дебатирането, въпроси и отговори, и за да успеем ние да бъдем шести отборно в писането, седми на въпроси и отговори, 25-ти дори ако искате в дебатите, което, разбира се, има какво да работим там, това е моя работа. Явно някъде вървим добре. Някъде вървим добре и може би от тези, които вървим... Ние непрекъснато имаме една група деца, които много изпъкват, печелят състезания. Въпросът е какво правят останалите? Знаете ли, аз се чудя защо именно тези колеги, които, разбира се, защо тези колеги, които постигат тези успехи, математика, природните науки, хуманитарните науки, просто, много е просто формулата. Ами явно правят нещо, което могат да направят. А защо тези, от които зависи нещо към нещо, просто не се допитат до тях? Това е важен въпрос. И ние ще го продължим. Благодаря за този разговор. Благодаря и на вас, че отново избрахте Лице в лице. Спокойна вечер и до